Чао, чакай, нощ да хвърли. Измисли ръката. Не е хубаво. Да бъркам имената ли? Не, не е хубаво да споменаваш някой от семейството ми, защото мога да ти говоря за дете. Искаш ли? Не, разпочвам. Леон, мога да ти... Леон, всичко да казвам Леон, искаш ли? Не, без попа. Очевидно спиш, само си измикли ръката. Пето, защо се заяждате? Не се заяждам, му казвам истината в очите. Хората не обичат да им дават истината в очите, защото ги боли. Но не се сеща си. Не се заяждам. Когато си напред, че бъвка се наша, а? Глед, какво стана, особено с мене. Много му е тегло, защото цял живот не дишат с мъж, с брат, което е много по-голямо. Затова му е тегло. Той ме нарани, нека и аз го нарани. Ядос. Спите двамата и се карате. Просто как се замисля. Няма нищо, което да му харесвам. Той е просто един актьор. Като замислиш, човек, който се крие постоянно за някаква маска, той няма своето собствено аз. Такъв актьор не ми трябва. Сещаш ли? О, да. Защо продявалите ставаш актьор? Защото не можеш да откриеш себе си. Ето затова не съм актриса. Аз не мога да играя. А аз искам да намеря човек, на който да правя най-голямата си любов и най-голямата си желание. Получих ги всяка нощ, разбираш ли? Който да целувам с теб, който да ме предръща с теб. Ти е букуца. От днес до утре не ми трябва. Поред мен той може би си пада по друг тип жени. Не, бе, той не си пада по никой, бе. Виж го, че е абсолютен бурсук, бе. Това е кон да го вържеш тук с всичко и да... Ще го съсипа. Мислиш ли? Ще го съсипа, докато е тук вкъщи, повярвай ми. С мен е кон да се избиете. Моля, нека да дойде да му дари. О, чакам този момент. Нека да дойде да се пробва. Малко му е. Още много ще му лаза така по нервите, разбираш ли ме? А нека кажа му името на моя син. За мен сина ми е божество. Към Бог. Докато той се крие в сянката на брата си. Брат му се казва сега. Едва ли ще изкараме седмица заедно? Откъде да знам? Тогава се намери легло. Че това си е моето. Ягоре, явно цялата тази любов е насочена и към теб. Как се нарадва? Мъже, какви п***? Мога да произведем някакъв разговор, наистина. Да. Ти само когато спия, тогава посвещаш да спиш с мене. Много ясно. В противен случай изпитваш страх. Панически страх. Това не е страх, бе, въртле. А какво? Предпазваш ли се? Много ясно. Не ни трябва на ти енергия и ти мисли. Точно. Съпредяние по принцип. Виждам. Иначе стъпнем дом беше доста мило учение. Беше готин, много добре. Това ме може да любим в български сериал. И това ми го кажа четвърти път. Ти си изкофела наистина. Ти си супер агресивен плеер. Ти си най-агресивният плеер всъщност в къщата. В смисъл? Ми най-агресивният плеер, как по-ясно не мога да се кажа. Не, тъпото е, че аз не съм казал, че съм добре на тебе. Абе, но виж, че те така натам го бутнат и такова. Всичко е в мен и аз. Да, като човек не съм казал, че си глобяна и глобяна. Това не е никакво значение, защото не мисля. Аз пък да прекъсна това, защото това иначе има много сладко на всички да си говорят за нас двамата и си има темичка за разговор и Big Brother си има темичка за снимане и аз затова се държа грубо с тебе, за това да се прекъсна. Значи ли не вържиш за мен? Не, това е обяснение, не е извинение. Добре. Yeah, it's a game, bro. Okay, it's bro. A game. Bitch. It's a game, so... I've been playing myself.
може да. Явор, имал ли си интимен контакт с някой от съквартирантите на територията на къщата? Не. Не, нямал съм интимен контакт с някой от къщата. Какво разбираш под интимен контакт? Ми, да го... Някакси да го... Да го обладая. За добро ли, за лошо? Не съм попадал в тази работа. Странна представа имате хора за интимен контакт, но вижте сега. Знам, че искате отзад напред да започнем. Дайте започнем от обратния ред. Та история с Захари. Много ми се стори древно. Не, гледам момиче в пети клас, а не 30-годишна жена. Дъщеря ми, която е на 14, е по-зряла от Жана. Направо не мога да повярвам на инфантилизма, който демонстрира. И беше много доволна от себе си, освен всичко останало. Сега почвам да разбирам защо няма успех с мъжете. Защото ако тя наистина се държи така като момиченце от пети клас, няма как да има успех с мъжете. Поведението е изключително инфантилно. Просто това недопустимо за една жена зряла на възраст, независимо от това, какъв пример дава на детето си. Еми, това е много лабилна тема, която не искам да влизам в подробности, каква майка е. Но въпросът е, че когато си една жена на възраст, вече на години, 30 години, изключително олегнала възраст, която може да правиш някаква реална преценка за нещата. Тя няма никаква преценка за нещата. И не мога да разбера, че според мен тя дори не се старае да погледне отстрани от това, което вижда. Май тя е кон с капаци. А, не, това е още един момент, в който си мисля, че това е някаква стратегия. Тя съвсем съзнателно смята, че това потиска, че това го смачква. Казва и на Емануела. Ето, тя сега ще ми шло. Тя мисли, че като го дразни, ще я накара да я захаресва. Ама няма как да стане този филм точно, просто. Точно това, което Тони казва. Ако действително тя се държи така с мъжете, ако действително има това поведение, първо агресия, после отдръпване, после дразнене, после не знам си какво. Тя е така 24 часа и горе-долу. Има желание, има апетит, има интерес, а в същото време прави всичко възможно да отблъсне един човек. Имаше Явор едно признание, само до тя каза, че е станал актьор, защото и актьори още стават, защото не могат да открият себе си. Дайте ми един Дениро не открил себе си, не съм против. Така. Но както и да е, това, което ти каза, че Явор, той не се извини, но сподели, е нещо, което много противоречи на това, което ти твърдиш. Нищо не противоречи на моите думи. Аз съм казал толкова. Ти си бог. Не, не съм бог, но нищо не противоречи. Всичките му действия не противоречат на моите думи. А хора, които са телевизионери, които са се докосвали до камерата, знаят как стават монтажите, знаят как става сгубяването на един филм или серия. В този момент наистина, според мен, се оказа в ситуация, в която е предположил какво се случва навън между Жана и между него самия. Затова може би наистина да е реагирал толкова остро, макар че не за оправдание, защото беше изключително груб. Най-великите филми са любовните филми. Аз искам да прекъсна тази игра. Но той може да не иска да го отивайки в къщата. До такава степен искам да прекъсна, че иска да излезе до вечера. Защо? Това може да не иска да излезе до вечера, защото много му се прави секс на този човек. Да, той едва издържа вътре. Той си го казва. Имаше си. Значи, по тая логика трябва да излезат Деси Цонева, по тая логика трябва да излезат и Глория, която трепери вече, получила абстиненция сексуална. Да, това нали, да просто... не може да владееш два месеца. Еми, явно не могат. Виж, те са млади хора. Да, те са малко по-млади. Да, не е просто млади до стари тук. Против, старите са по-активни, ако ме питаш мен. Еми, да, как ли казах, че е добра хубава. А пък Тони ни разказваше там покрай какво беше... Че Миглена Билова, която също е... Обаче Миглена и Емануела как се надушиха. Малко прекалявам това, ако само да изкоментираме тях, защото аз мога да кажа, че съм човек, който обича секса, но чак да не можеш да издържиш... Не, това беше в кръга на шегата. Най-вероятно има някаква друга основателна причина. А може наистина да иска да се откъсне от Жана и да прекрати това постоянно спрягане между двама им като двойка. Не, не, не. Просто дали е с Жана, дали е без Жана, него му е абсолютно все едно. Не можем и да бъдем по буските на всеки, тъй факта, като не сме и факта, да че тук Big Brother го попита имал ли си интимен контакт, той за пореден път отговори честно. Той не е имал интимен контакт. Да, сега това, не че... Е извинявай много, като някой те пипа, като някоя жена те пипа по бижуто, това е интимен.
интимен контакт. Добре, когато пипа Жоро по бижуто, има ли интимен контакт? Има, разбира се, има. Няма интимен контакт. Е, так, бе, Тони, контакт е когато едното влиза в другото и тогава има интимен контакт. Не, вярно, това е съвсем друго. Боже, Тони, с теб само това ли е секса? Не, обаче това е интимен контакт. Не, интимен контакт е когато... Другото е интимна ласка, другото е интимно съприкосновение. А си прикосновение, какво е контакт? Не, думата е контакт. Ще прави, не, ще не, защото вие не разбирате не контакт. Да. Какво? Как много добре разбираме. Ама не, защото вие спорите за неща, които са очевадни. Значи, това, че тя го е пипнала Тони някъде, не значи, тя че... Тя не го е пипнала. Ей, така е пипнала. Добре, го е хванала. Добре, значи тя го е хванала. Добре, хубаво. И ако е имало нещо, как те двамата няма да излязат, да отидат до банята, да се оправят? Може да не е свършил с хепи-енд, бе, Добре, нормално ли е като някакви пълни олигофрени в 11 без 10 сутринта да говорим за... Ами защото има ли... не знаеш какво е интимен контакт. Не, вие не знаете какво е интимен контакт. Ма как ще не знам къде е интимен контакт? Значи за една жена това е интимен контакт. Добре, да кажем така. Дори някой да те обара е интимен контакт. Добре, имало ли е секс в къщата или не е имало? Айде така да кажем. Това е секс, това е друго. Това е друго. Това е интимен контакт определено. Биг Брайдер попита... Реклама, за да се разбере с Антония. И да рекламират презервативи, ако може. Не, нямаха нужда, доколкото видяхме, да. И те знаят и други форми на интимен контакт. Айде, бе, хора, бе! Като има секс някъде и така се отварят едни разговори. Крайна сметка стигнахме до извода. Не, напротив, сега трябва да кажем. Уважаеми зрители, добре дошли в сексуален клуб Саманта. Започваме нашия разговор за секса и града. Три крачки нападат един петел. За секса и къщата. Има ли там секс? Секс няма, но интимен контакт има. Сме три крачки, три разбирачки. Има интимност, има някаква интимност, но интимен контакт няма. Не можем да отлепим Маргарита. Не мога. Генезис на думата, има обяснение, няма, има неща. Няма, това, няма. Е контакт. Това е контакт. Да. Тук не е интимен, но ако пипне името на друго място, ще е интимен контакт. А другото е сношение, Тони. Добре, моли на една стена контакт да говорите едно и също нещо и тая стена да, ма, да не разбира. Ти си много странна стена. Ама ти си стената, разбираш. Добре. И ние. Естествено, вие сте три, аз съм един. Както каза Ути, 18 човека ти говорят нещо, ти не го приемаш. Тая година е приел ролята на жертва и постоянно се жалва. Не, просто вие сте три, разбираш ли? И аз трябва по някакъв начин... Не мога да ти помогна, така сме го... Докато се опитам другата седмица да помислим за мъж, но не ти обещам. Айде, нали влязахме в Господари с масажа? Ей, да благодарим на нашите колеги от Господари на ефира, които ни вкараха в рубриката Гледам и не вярвам на ушите си с нашия масаж. Е, голямо благодаря. Сега ще имаме втора серия, спокойно. Да, добре.